приятели, аз съм навън и вижте какво ще правим. Така че да започваме. Извинете. Минутка. Готово, отворих го. Отивам да оставя капачката на масата. Ето на масата, ние сме навън, както виждате. Ето е нашата топичка. Това е оня зеления малкия чипс. Така че да почваме. И сега ви покажа какво ще сложим вътре. Окей. Да започнем с малко зелто. Така че отивам да бъда още. Оле, нашия двор е пълен. Ето вижте. Тук там, навсякъде. Така че може да си берем колкото искаме. Така че да ви покажа после. Готово е. Прилича малко на царевиче. Ако обичате царевиче, напишете отдолу в коментарите. Аз определено не обичам, а знам за хората, които обичат. Здравейте, мравки. Ето ги, вижте. Гадните ни мравки. Такива бели, но в нашия двор няма много такива. Там има. Приятели, навън има, така че аз чувам навън. Вас ще ви оставя тук минута. Може да сложим от тези бели. Светята нямат нищо против, нали? Бързо да бягам. За да добавяме към нашата смес. Така че аз се чувам навън. Да взема още от ония белите цветия. Има ничко, не е много. Много малко. Е толкова. Няма да слагаме, защото навън има момчета, но ме искам. Така че да започвам. Продължим да. Хайде. Ще напитам в нашия двор да намеря още такива. Хайде. Искам да търси повече, така че нашите слушате. Тя на всички.